Веднъж една жена ми каза, че не е сигурна какво е здравословна закуска. Предлагам ви един вариант. Това са овесени ядки, смесени с тиквени семки, сусам, чия. Също така добавяте медец. Хубаво е да се добави една чайна лъжичка и маслото също от тахан. В случая е лешников тахан. Сварявате овесените ядки за около 2 минути. С вряла вода се заливат. След като се охладят, се смесват с другите съставки. Това е една чудесна здравословна закуска, която освен това е много хранителна и държи прекрасно до обяд, без да се чувствате гладни. Дава сила и енергия, в същото време всички хранителни вещества за вашите кости, кожа, ногти и самочувствие. Ето и охладените съставки. Виждате вътре тиквените семчици, лененото семе, сусам, чия. Изключително здравословна закуска, богата на омега-3, 6, 9. Възползвайте се от даровете на природата. Всички съставки са налични при нас в сайта Билки.bg. Приятен апетит и бъдете здрави!